Здрасти хора, добре дошли в новото видео. Както виждате, наспал съм се като прасе. Като истинско прасе съм се наспал. Геометри Pro Dash ми се свали цяла нощ и е време днес да играем. Сори, че днеска съм с друг телефон. Само днеска съм с другия ми телефон. Ония другия, дет вчера снимахме с другия, с средния пръст. Днеска малко му падна батерията и ще снимам другия, така че нека да започваме с Geometry Pro Dash. Не искаш да си пишеш домашното ли? Ние не искаме да получим двойка, така че не ни безпокой. Ще докажа, че съм ги видяла. Ето хора. Добре, каква тая игра, бе, брат? Тя е хипер трудна. Поиска да взема въжето за нова игра. Къде е? Не тук, а друга тайна стая. Тайна стая? Значи ето откъде идват. Хора, на втората минута. На тайната стая. Точно. Хора, само да кажа, че мога да снимам до 2 минути и 50 на тоя. Самата игра идва скоро. Залагам се, че мога да убия повече играчи от теб. Няма да стане. Този килер е входът към тайната стая. Хора, какво е това, бе? Това е баси невъзможното. Там вляза вътре сега. Брат, бях на 4 санта, брат. Хора, бях точно на 4 санта. Ей, най-после да го премина. Училище се обажда. Какво е това, е? Къде отида тя? Имаме домашно записане. Амелка я няма сега. Излезе с родителите си. Добре, хора, аз тази игра, знаете ли какво ще я правя? Леле, има цяла стая скрита много дълго. Защо не знаех за нея преди? И така, хора, видеото приключва от тук, така че чао.